Добър вечер, Милтен. Добър вечер. Дами и господа, уважаемо жури, въпросите, които задавам, ние ги бяхме дали на претендентите, но никой не знае кой въпрос ще й се падне. Затова така се крия. Как се представяш идеалното семейство и има ли такова? Идеално. Всички знаят какво ще кажа, но... Тя е майка на 5 деца. Това беше по-рано в медията. Съм много действително, че да търсиш идеала е да търсиш, да идеализираш нещо, да търсиш максималния потенциал. Това е много разбиране в всяко едно качество на нещо, което искаш да идеализираш. Идеално семейство има представители. Човек, който успял да реализира мечтите, представите си за семейство го има. Би било всеки от нас да успее да го създаде. За съжаление, всички знаят, че едно семейство се търпи на разбирателство, хармония, както на много компромиси. Моето семейство не е идеално, но то е всичко за мен. Успехи номер 11 Милтен. Милтен е медицинско лице, обича да пее и да рисува. Милтен е майка на 5 деца, има 4 момчета на 25, 23, 12 и 6 години и една момиче на 10. Достигаме до номер 12 и това е Десислава Тишева на 46 години. Добър вечер, Деси.